Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще регреме на едно кратко, страшно филмче, което е българско. Изпратено ми от вас, така че днес ще го видим и то се казва Наблюдаван кратък филм ножиците или на английски Watched Short Horror Movie. Ако видеото ви хареса, искате още подобни реакции на кратки страшни филмчета, оставете много харесване, абонирайте се на сайт Haribo и ударете камбана да ви пращат нотификации всеки път, като качвам видеа, а в описанието ще намерите линкове и самия линк за това филмче, така че може да го видите, да подкрепите човека, който го е направил. И искам да кажа, че в описанието няма информация за самата история на филмчето, но то по самото име се разбира наблюдаван. Така че някой го наблюдава. Така че нека го видим. Дано да е хубаво, цели 11 минути. Нека започнем. Дано да ви хареса на вас. И да видим какво ще представлява. Това, което разбрах е, че ще има доста история. Дори в гората се намираме някъде. Това ще се още и въведение. Е, прибира се от училище, предполагам. И какво ще види? Ха, мой пропусна нещо. Не знам, така че в коментарите му я напишете, ако пропусна нещо някъде, или ако нещо не съм разбрал както трябва. О, някой го следи. Или някой го наблюдава. Че, това не е в... Това не е в България. Това ме изглежда като... не знам дали е Англия. Не знам, мога да, но и аз да греша. Не знам какво да кажа, си още чакам малко да се развие действието в историята. На втория етаж. И ще види някой от прозореца, че го гледа. Предполагам, дяда съм. Ай, спасам. Добре, ще се преоблече. Има коленни лампички. А това е качено април. Може да я запокая го. Добре. Но от функция беше, не се съблечете или какво беше, съблечете си, аз вече не помня какво беше. Да, има ръкавица с великобританското знаме. Взеси чаша с... О, мяу, с котенце! О, леко сладко. Добре, това ми харесва. Ай ще спра... Да, чай. Добре, в Англия. Добре, това вече го разбрахме. Това е отвън на някаква маса. Добре, това ще е ключо. След това ще се покаже някой там. Мога това на бас. Добре, чай. Супер! Не знах какво да кажа също. Интересно дали ще има някакъв джампскейр или... Тя, място къде сме. Съпо ден разбрахме, че са два героя, защото не може той да изигра от двата. Нали, той да върви и той да го следи. Защото бяха в един кадър. Чай е готово ли? Чай е... Обърках се! Чакай, чай е готов ли? Какво е ти? Лампа? О, има някой на стола! Как, това е ключово. Добре, това е човека, който го е следял най-вероятно. Освен ако не е брат. Още е там. О, това е супер крипи. И аз качука и всичко и не знаеш кой е, какъв е, що е. Бр.
Добре, той е шокиран. Да излезе ли, да не излезе ли? А вие бихте ли отишли да видите кой е на този стол или бихте се седали вкъщи? Хубави търлици. А, това са чу. Добре, значи ще отида да ви кое. Excuse me. А на английски даже. Извинете. То го пише. Аз пак ще учета. Hello. Ау. Добре, той има брата. Това е влизане с зон. Но той се усмихна. Сега стъпва навън и то се обръща му чупи врата. Или по някакъв начин чака да излезе, защото иначе някакъв хване. Оп! Ами сега. Бягай, бягай, влиза, затваря! Заключвай, а тай. Изи. Е, можеш да вземеш ключове, тя ме, като такова. Още ли е там? Не, няма го. Оле, сега се покажат някъде. А не, че... Там е видях го? А не, не, това просто отражение. Как да е? Тво... Добре, нещо угаси. Чай, справя целият ток. Окей. Чай, ти горе, замена вече истина. Звена 911. Ало? Трябва им помощ, там е тока. Това ще случи, някой е влезнал в къщата ми. Че, откъде знае, че е влезнал в къщата? Ето също се в неговия двор, няма да пак е същото. Нали, влизане с взлом. Добре, сега му приушава, нали, става му лошо, неприятно му и сега знае, че има някой в неговата къща. И сега какво? Чака полицията и ще почне да обикаля да намери как да пусне тока сам. Да, точно. Лайтс, добре, включи ги. Мой спереш финера. Знаеш какво, баркадрея са в една стая. Това е решението. И чакай полицията, чуя. Само навън е... светло. Дай, включи ги. Включи ги да видим къде са крит този човек. Ако въобще е навън, де. Оп, майко бъл. Добре, очакваме ги пак със стрес. На втория етаж, в твоята стая с чая са барикадера и чакай полицията. Аз заключа добре. Настолбите? Не бих го избрал това място, това е какво такова. Припадна ли? Аз заспавай. Чук, чук, чук. Ха. Ако и полицията не трябва ли да вика, ехо, ние сме полицията, еди си какво, имаш обаждане. О, боже мой. Кой бих? Да, най-вероятно той е човек. Оп, някой друг чука. Good
evening, we got a signal for home invasion on this address. Is it okay if I search the premises? You must have a mistake. All good here. Chitra? Sir? Yes. Have a good evening. Това мисля, че беше друг глас. Оу. What? Добре, това е... Това е хубава музика, обаче е гадна, защото е, нали... Крипи. Обаче е хубав избор, харесва ми. Добре, значи... Значи не съм човека, който го гледаше, преследваше по-точно де, влезе в къща му. Той беше първия, който почука на вратата. И сега вече той е него? Нещо такова? И той е на стъпалата, видяхме му краката само. И това беше хубав транзишън. А то спът, че си пи чай навън. Разбира се, това е друг човек, да е изцяло. Я видим. Трябва да е той с брата, нали? Да, също. Да. Добре. Това ли беше? Watched. Наблюдава. Преследва. Вау, това беше хубаво, това ми хареса. Имайки преди, че това е първото българско кратко страшно филмче, което сме гледали някога, на мен много ми допадна. Единствено лек минус, даже не бих казал, че е минус, просто на мен по такъв начин ми допада, е, че някои действия отнемаха повече време да се случат. Примерно момента, където го видя, че е на стола, това е 3-та минута и 50-та секунда да го сложим, до момента, в който вече той стана, е 5-та минута и 40, това са, да ги сложим 2 минути, в които се развива това цялото действие, той да го извика и да видим какво ще стане. Можеше да е някъде около 6 минути предполагам, ако бяха съкратени тия неща, но много добре, наистина впечатлен, ми допадна. Както казах в описанието, ще има всякакви линкове, които са и полезни също така и за самото кратко старшо момче, така че може да отидете да го подкрепите. И ако искате още подобни реакции на кратки старшо момчета, оставете много голямо харесване, абонирайте се на Haribo и ударете камбана и пращайте нотификации всеки път, като качвам видеа. В GPLBG има пролетни намаления и може да отидете да ги разгледате и с код Harry може да вземете още 5% бонус намаление на всеки импро по всяко време, дори той да е намален в момента. Благодаря ви, че гледах това видео, до следващото видео и довиждане!